Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс. Добре дошли в петия епизод на Unholy, приятели. Пригответе ракетните обстановки. Не, всъщност тази игра не е страшна. Нещо не сме попаднали на някакъв дебел хорор, но на мен ми допада. И в края на предния епизод забелязах, че тук имаме няколко статуи, които май можем да движим. И сега ще... Виждате ли тук как са наредени? Въпросът е спрямо това ли трябва да са? Или спрямо нас? Да пробваме... Така... И тия трябва да се бият. То се чува и някакъв звук. Бум! Сякаш. Няма да се отвори. Добре. Освен ето тази да я върнем малко. Добре, бейби. Какво става тук? Mother Superior. We need to reduce the amount of patients that are being infected by the plague. Защо го чета това? Така не знам. Но добре. Mother Superior, дай ми даме жица. Ток, жица. Oh, shit. Тук някои са го изпекли. Добре, тук тоци моци. Това е седната врата. Също се замислих, че това не беше нещо, което трябва да захараним. Нещо, което трябва да цъкнем в истия... Батко, някаква инди игрица е направил някаква пълна лудница, Майкъл Джордан. I can enter the control room from the platform next to the screen. От коя платформа до крана? Къде е крана? Въпросът е, че тук ми изглежда като някакво място цено, на което ще биеме с някакъв бос. Тук. Добре, тук може да се качим. Окей, само ме интересува едно нещо. Очевидно не мога да влезнем, трябва да влезнем там. Пак ли с баба ти ще се виждаме? Не се прави. My son is the true prophet. I know what you are doing to him. The death of my son, the destruction of the city, for what? Just so he can win? So he will become a god. It's my son, Gabriel, who is the one. He proved to be valuable. His relation with the plague allowed us to create miraculous things. As you will see down there. You won't kill me. I'll save my son. И това ме да кълцаме. And I will do everything for mine. Я видим сега. Къде ще сме? Падаме тук в свинщината. При жорковците ли сме? Грухтящите жорковци са тук. Дай ми един фенер, братко, и ги правим луди. И ги правим луди. Нищо не виждам, моля ви се, не ми казвайте, че... Добре. Казвате ми, че Spell Steel 23 прави една годинка. Само напред и нагоре, машинка. Здраве и щастие на теб, любимите ти хора, наистина. Благодаря много за подкрепата. Една година е много време. Респект. Пускаме фенера, обаче, са в твоя чест. Ма чакай, бе, какъв фенер? Аз къде отивам? Аз трябва...
Аз ще си изплющя иначе като краставица. А тука? Или сме на там, братя? На там сме, братя, а жорковците грухтят. Качваме се върху жорко ли? Много трябва. По-спокойно само. По-спокойно само. Тук е някакви огнени пардери си ли? Само по-спокойно. Защото баща ви, в случая майка ви идва. А, мирен! Хубаво си като карам. Колкото ви лесна. Чакайте да ни спуснем нещо за пипане. Май се изкачва. Ще успеем. Оу, шит. Какво стана? Али просто минавам това така. Добре. Чакай, че си изкараха къва като ми смени това само. Добре, изплувахме, май. Не пипай майка си. Оу, какъв то красавец, бе. На Жорко втората форма. Бати, какъв то млад дракон, бе. Професия млад дракон е това. Давай да си ходим. Тапа се доста, че не е могла да я убие тя. А, виж тук вратника е отворен. Топ. Имаме и неква каска. Идеално. Дай само да взривиме тук 2-3 неща. Така. Штрак, штрак, штрак. То нещо друго да му вземем. Тук ще... Нали, трябва ни още нещо ли? Само не искам да ми спира звука, да не звъна в полицията. Това тук е толкова треба, бе. Толкова треба, бе! Много маски направих тази игра. Натискам. Топли парат, не се барат. Маските ги правим. I can sense others now. Фу е това? Не знам, по-ма си пускам фенера. Вижте какво стана. Имаме някакъв нов вижен за нещата. Те първо ще го изпробвам. Isolation Ward. Let's go, baby. И пак тази игра за инди игра. Hey you, help me. We need to lift the cage up to get out of here. Що сте набрата на се? Трябва да лифнем кейджа. Тук си измия ръцете се. Но той то маняк явно е фърлил някакъв ключ. Който ключ е за това. Тук
тя. Давай да видим тук какво става. Директно си мятаме. Ще да гледаме. Чук сме на офертите, брат. Имаме и писмо даже. Ако стигнем до това с апгрейди, ще е доста мръсно. Защото имаме много неща за апгрейди. Сега въпросът е... Как стръмва от тук, ама тя тази жена е Батман, брат! По-скоро е това, ще е хубаво да си подготвим. Че да разберем всяко. Кво? Невидими жорковци. Че сега тук да ги събираме ли тия? 200 лева. 200 лева. Да, всъщност, защото това е било... Една точка. Чай са глю. Батман! Че за изброд! Yes, baby! No thanks, Dodge, baby! Тук съм, baby! Така, взимам ви всичките 200 лева. Схема хоризонтема. Искате да папкате, а? Изроди. Няма да пипате баща си, защото е паладял. Така. И сега правим това. И сега си цъкваме, но... Ти да била си къде отиха? За спокойствие! Си цъкваме, бе! Невидимите дебелаци. Брат! Остава тука, бе! Жорковците са невидими, а Никчо подарява съп на Ели! Никчо, жив и здрав! Благодаря ти. Никчо е мега бедес. Тук много гори, бе, брат. Никчо, като ще подаряваш събове, подари един пожарогостител. Тук какво става? Какво става тука, бе? Оф, това пак бъгна. 6 годишен си. Господи. Това трябва да кажем на тишото да ви... Бати, какво е станало тука, бе? Тук често казано по-добре, че го... Има то огън. Това... Моля го щупим. Тука, бе. Там има ли нужда да се качваме? Не, нали? Изчезвам. Изчезвам, бей! Оу, аз направо верно изчезвам. Някакъв ачи... Минам още едно чаптърче, бе. Тата игра, колко е тълка, бе. Ние се пръскаме, бе. Къде съм аз, бе? Много добър маникюр съм си направил. Знам, че ви харесва. Що стана, бре, Танасе? Ще мелиме ли месо?
Къде ми е фенера, шо ме тук, бата, няма какво да ни спре. Кафенца, месенца и вълчица и боб. Пуста, тук е психопати. Какво е това? Някакви кълбовидни мълни и Майкъл Джордан обикалят тук, се едно сме на дискотека. Ариса. Тук мога ли нещо да направя? Некой сенсор. Минавай. Мога, каква е? Няма ли, брат? Чакай! Сме на време, така ли? Добре, разбрах. Разбрах. Чакаме и влизаме. Доротея! Айде! Отваряй, бабо! Доротея! Отваряй! Бързам! Доротея бърза! Доротея бързала! Баба ти Елена вързала! Какво става? Някакъв, най-накрая някакъв хорор елемент? Добре, някакъв хорор елемент! Аз къде отиваме? Какво става тук? Какви сте работи? Ключове, дай ми ключ. Абе, не ми пип, не ми обяснявай, дай ми всички ключове. Аз нямам нищо друго, освен фенер. Някак не е много добре, само с фенери. Тук още нещо. Писмото на Чичо ти. Само няма да спираме, Жорко! Жорко! Жорже Вац, тук ли си? Тук няма ли нещо да направим? В памет на баба ти Елена. Още едно такова трябва да има, така го усещам. Жорковците къде са, бе? Събрал съм тук ключове, документи, туй, луй, да треднем нещо. А, не, няма къде. Какво става тук, бе? Мо, това е. Какъв е този ключ тук? Тук някакви буркани ли да взема? Ще ми трябва буркани или? Е, това е. Усещах аз, че ми трябва още нещо. И сега... Къде да побързам? А, това е тази врата. What is going on? Идвам на ритуал, некъв. It's a star.
какъв ритуал. Не искам да изпускам ритуала, мамо. За ритуала съм тука. Майко. Ти изгради. Доко. Тука сме. Мокфе, лутко. Тук става въпрос за сина ми, бе, Майкъл Джордан. Не мога да влезна през тази врата, толкова съм голям. Пием една водка и нещата се оправят. With this, I sacrifice who I am and what I own. I submit my past. Та поредица толкова пъти се надруси, че вече the life eternal and timely. Без значение какво стане, тя ще е друг човек. А! Какво остава тука, бе? Фенера, моя приятел, брат. Батенце. Много яка графиката за някаква инди игра, бе. Аз съм супер впечатлен. Вау. И действително... това моли да се направим, че не сме видели тука и да продължа да разглеждам картините. Как ще ходим натам, бе? Аз тръм. Айде, бейби. Оу. С тия тесни пътища, бата, всеки път си мисля, че падна някъде. По-спокойно. О, още един чаптър. Как ни какво наприхме с тази игра, бе? Ние много натискаме. Колко е дълга тази игра изобщо? Кой тиха тука, бе? Йоане, здраве. Брат, много яка, пак някакви супер яки неща. А ние сме Survivor. Баба Еле. Our preparations are complete. Bring me the child. Yes, sir. The prodigal mother returns. I told you, even in death, I will succeed. I will become who I was destined to be. A god. Пройд 3 години, братле. Глобен респект. Идвам за тебе, Луф. Nothing is lost. You will never win. I will take my son. Ще ти схеме прави. Then please, try. Dispose of her. Мело лащето вчера 5 години, тролица 3 години, огромен респект машини, държи ме Рима. Взимам тия картини и тръгаме на битки. Аз вече виждам някакви жици-мици. Какво има за тази врата? Добре, моля ли се мушна от някъде? Няма тук. Стълбичката. Да гепнем едно дизайрче. Те са много важни. И секрета на дядо ти Иван. Дай ги апгрейдите на момчето. Я ви аз колко събрах такива. Две имам. Мога да направим един апгрейд. Само това не мога да апгрейдам. Ама то така ли иначе то не е достъпно. Faster Sling Reload. Не. Faster Sling Reload. Задължанте. А ние трябва и това да научим, за да ни отключи това. Те искат да съм някакъв направо... Това да ми е любимата игра. Добре, приятели. Благодаря ви. Тук е нещо за взимане.
Плиз! Фистира от тук. Тук мога да се крием за някакви перденца ли? Моли се дръпна перденцата. Остава, чиче. Ние ако спрем това, то дали ще умре от... Ама ние може би трябва... Тя работи ли? Май работи. Ела тука. Защо не работи? Тежо. То нещо се ядоса. Как така преби невинната жена? Аре лаве, луд! Аре лаве! Фенери светвам! Сигнали! Ела бе, required! Ела сега тука да не поудея бе, момче! Аре бе! Ела, ела! Ела бе, брат, молите се бе, ела тука бе! Най-накрая. Yes, baby. 6 месеца по-късно. Тук имаме... О, тук сме имали много варианти да го думнем то. Абе, бате, много е красива тази стая. Ти червени светлини. Ух, какво е това? Пак ли ще се правят някакви ритуали? Тук се молиме на изверга. Тук... Виж му... Виж му детското легъл цел. Утяга. Упс. Тук попаднахме на скъпото ли? Червено за две такива, ние такива имаме. Да, ректа. И тук е затворено, естествено. Не, брат, не мога да е затворено. Тук отваряйте. Маска беше, която... А жена ми готви тук някакви неща. И той е някакъв рай, някаква пълна вкусотия мирише. Аз после трябва да ходя някъде. Иска ми се да хвана и двамата мутации. Че ще заредиме няколко такива. Той е един, си тичка с нас. Къде е другия? Ето го.
секси. Хей, секси. Хелло. Съжаление, само един я вързва. Не трябва сме много близки. Това се обидихме. Това дали е достатъчно близко? Сега другия. Трябва да го доведем тук. А, чех. Дръж го, дръж го. Ела така, бе. Знаци. Секси. Хелло. Съдръжчета. Аре, бе, брат. Виж къде са, бе. Няма да влезна по-навътре в пръднята. Добре, да го привикаме тука. There's a way to unlock this gate. Или this gate. This gate. Oh, hello! Още малко. Не дей да ръмжиш, защото ми звъни телефона. Това не мога ли да взривя, бе? Не, чакай! Тичай, момче. Въпреки че ми звъни телефона, въпреки че се случват още други неща, въпреки че тук жена ми готви някакви амброзии и мирише на някакви убийствено вкусни работи, аз успях да убия тия двамата маняци сега. Спокойно смятам, че мога да разгледаме какво мога да правим тук. Примерно за начало мога да се качим, тук виждам, че и тази дама. Май можем да я върти. Това е малко странно, че са го направили, че се чува. Ей тук някъде. Ей тук. Какво се промени? Вратата не се е отворила. Извинайте. А, ето тук има още една. О, тя е в пръднята обаче. А, не изцяло. Окей. Слушаме. Добре, тази е така е готова. Я да видим къде има още. Тази гледа, верно е, тази гледа някакъв празен кръг. Кое е празният кръг? Е това първото. Тоест най-дясното. Да, така ми изглежда, сякаш гледа това.
Okay. А другата гледа някаква елипсче. Ей това. Още едно. Yes, baby. Добре, вратата се отвори, асансьори. Тук някой се опардял. Брат. Биеме се с някакви създания странни. Ползваме някакви асансьори. Някакъв секрет пасич, а? Чая да разгледам. Това за асансьора ли? О, ето го, аз го видях секрет пасиджа. Тук е... Да подготвим ли за взрив? Кой ще идва тук? Ние ще заобикаляме? Оу, чакай, имаме ли? Колко такива имаме? Едно. Рект. Продължаваме. Как сме с времето? Никакво. Всеки път бъркам тия. Синия, но така. Ще взривам вратата. Кенефа. А, да си го взема. А, не. Обратно. Правя с тия имитация. Е! Тук дедент ли е? Аз се надявах заедно да си правим парти. Добре, сега моля да си прочета какво ми пише тук. Така. Трябва някакъв. Абе, брат. Аз го заредих това. И аз стъпих на него. Добре, какво сега всъщност тук няма нищо така, не? Много красиво. Ооо, не е като да няма нищо, приятели. Има си всичко. Митач да подари на Хейзъл Съп и наверно на Роуто 200. Респект ми так огромен. Кво е това тук, дете си вижда, не? Някакво мече има там. Тук да не мине някакъв влак да ме блъсне, бе. Човек, как да взема това мече обаче? От другата страна. Маля, добре, че го видях.
Друго нещо виждам ли тук? Или тук? О, там нещо трябва да мине. Добре. Тук има стълби. Аз трябва да ставам. Но ми е интересно. Но... Остави, бе. Ще пускаме нещо. Е, това спряхме от това. Найс. Какво да се качваме тук, да подпалваме влака ли? Трябва ми някакъв бушон. Добре. Откъде го вземе този бушон? Тук има ново мини. Леко. Какви сте светлини? Тук трябва да слагаме този супер бушон, така ли? А не, е тук го слагаме. И там... Добре, Mother Superior, как да я контактнем? Къде ти е бушона? Това не трябваше... Чакайте. Стойте, момчета. Под гръм ли? Чакайте. Опитах се да го направим по-красиво. Сега сме... О, ма ние верно, че можем да... Да спираме и да пускаме тия. А това като гръмне... Това не можем да го върнем, ясно. Е, добре, бе, сега нали носим бушона, какво? Постана... трябва и ток, може би. А сега що няма... То е поста тук, бе. Те са няколко ти. Аз предния дори не знам откъде го взехме това предния. Но, ние можем и тук да го бивам. Тук чай. Това е това да го върнем. Съм малко объркан колко такива имам, какво стана? Прекарваме ли работата? Ще си бегаме ли от тука?
Я влезе. Откарахме влака. Не паднем само това. Какви сте свещи, бе? I'm coming for you, baby. Ама аз трябва да ходя. Колко още има? Много ли има още маняци? Че аз наистина трябва да славам. Аз мисля, че сме на края на играта. Пристигнахме ли, бе? Чакай! Идвам! Психопати, какви са тия крака? Кой това място е? Къде говори това? Моля, влезе. Психопати! Оставете си на ми намира, ще поудея. Ще пръсна, брат. Спира ли да работи, бе? Как да го спрем, бе? Упс. Чакай, чакай. Аз разбирам, че това няма мастера. Той не стреля с някакъв ток. Имам минимум. А, тук видях ръчка. Ааа, това... Аз чак сега го виждам.
да минем през всички тия. Явно. Въпросът е, че... Прерязва, бе. Как да стигнем сега? Веднъж изчакваме. Бам, добре, сега отиваме. Клякаме. Ставаме пред нято. Готови? Мориш бе. Сега от тук директно. Че е само да мине. Ей ти е да мине. Чакай сега. Брат! Добре, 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 добре. Ще шака, нищо не мога да пипам. Брат, какво стана? Мъртъв ли е то психопат, само ми кажете. Трябва да си говорим с сине. Need to get up. Oh, I have to. Но ясно. Къде ми е Фенера? Най-много обичам Фенера. Къде е сина ми? Our savior, ей, психопати. Няма го сина ми. Чакай, какво е дадам? Къде отиваме? Братя, мой! Тя верно, че е Батман! Къде е Симон? Че той си в пътя са от бос. Трябваше да го биеме половин час тук. Ти апгрейди още, бе! Още ли ще играме?
Чак сега можем това да се... да се движим като краставици. Добре, тази игра не свършва, бе, брат. Аз мисля, че сме на края на играта и тук играем от един час и нещо. Тя играта няма край. Всъщност, какво става тук? Нищо аз не виждам. Червен, няма. Какво? I need to stay low. Лексо ства. Се ли беше? Добре, има някакши. Не отзарива. Не трябваше да изслушам аз. Ще махна ли тази пръднята? Да. Май. Да. Аре, бе, че демидж бе. Е, не! Завъртално и дърво. Най-вероятно обаче това трябва. Не знам къде падем. А, да. Тук ако паднем, дали не аз чупим крак обаче?
Сякаш не трябваше да дам така. Къде е предметът? Къде отиде сега това? Да не би ли трябва да се... Добре, къде е... Къде е влак? Какво ти е там? И аз не го виждам! Тук съм да слезем надолу. Ами, това е надолу, бе. Интересно. Защото е, че имаме само две такива. Аз мисля, че това по-скоро трябва да наведем ток, за да сработи. Тук не ли също с това си? Добре, това е третия генератор. Нямаме жълти. Oh.
Тихо. Тихо. Да. Къде е детето? Къде е детето, психопати? Защо ми се върти мишката? Какво стана тук сега? Това е сърце раздирателно с... My time has come, don't see. Смертиша, така. Please, use what I have told you. Use your emotions. Use your anger. Use it to destroy... Биеме. Ние сме някакъв... Ние сме някакъв бист ли вече, бе, брат? Какъв стил? Какъв стил? Що се движим толкова бавно? Може малко по-бързичко. Тук е някакъв дедент ли? Къде отивам аз? Виждам там още един нервен. Тук моля да мина от тия трупове. Да не се запаля. Сега срещаш гнева на една майка. Само не искам да ми скача някой така за тъгала, за да не поудея. Мирен. Чакай, ме ли достатъчно такива темай не свършва? Гнева на майка с прашка. Той ще разбие тази врата, нали? Няма проблем, бреш. Тук сега ще изкочи някой друг, нали? Асансьор. Ооо, комплитнахме всичко ли, брат? Кво стана с тази игра? Пообяснява е Доротея. Той е като все едно сме го стъннали в Mortal Kombat. И чака да му пуснем финал. Everything that's beyond your feeble comprehension will save you all. I will make this place a paradise. Why do you still resist? What's wrong, Prophet? What happened to your ascension? Come then. Face your God. How can a single woman stop the inevitable? I am not just a woman. Не, просто I am a mother. Тя е майка. And I know what you are underneath that mask. Аз имам една мама от два месеца и мога да ви кажа, че се променя доста. Дамите. Nothing. Направо го разтопихме, маняк. Чуем сега с момчето, всичко не лет ли? This thing. Oh, fear. My Felix. Domar. Oh.
son. Що припардериоз, бе? Не припардериоз, бе? No prepardereos, please. Imagine a world in which all are free. Тук се едно сме в София, бе. Free of pain, free of hunger, and above all, free of death. Think of a world in which you and your loved ones could live for eternity. Everything will be all right, Mommy. From now on, I'll be taking care of you. I promise. Together we can create a place in which, free from care, we will save our souls. Let us feel together the power of the holy fire, one that purifies. A fire in which, if you really believe, what will save all of us. Come and open your eyes. Open your eyes. Open your eyes. Добре, сега в крайна сметка Доротея... Бати, какво стана? Ти ути си, защо така свърши тази игра? Не, не искам да скипам. По принцип правя епизоди с моите впечатления, но тук директно съм край на този епизод, защото преди 4 минути трябва да съм в друг квартал, да не казвам друг град. Но да, маняци, това беше Unholy, често казано, свърши малко... Ние се оттрепахме за това дете и накрая едва ли не нищо не разбрахме и всичко изгоря в пламъци. Но имаше доста приятни пъзълчета и доста яки елементи и най-якото според мен много впечатляваща графика за инди игра. Ако сте си изкефили на Unholy, цъкнете по един лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесала, съм скоро в следващата видеоца. Чао-чао от мен, машини, всичко най-най-най.